Добре дошли в хора в следващия епизод от не знам какво, ама ще му турнем име сега. Просто ще го наричаме епизод 1. Така. Това е епизод 2. Кой ме блъска, бе? Че ми трошиш, врата, бе, зомби, гадно, мръсно. Ела тука. Ма къде си ската това зомби? Тука ли е, бе? Мам, да е, бе. Знам. Разглеждането на но след... Разбира се. Недров! Ей, Недров! Айде! Айде, бе, Недров! Махти се! Махти да я бах! Какво търси тука, бе? Ха-ха! Какво търси той прасе и той нещо, бе? Малко ще избия зъбите, казвам ти. Те с пигмени. Айде, махай си. Да, тук си го спомням. Как ще го учи, бе? Матко! Ти ще ме запали пак това чудо. Къде още подскачаш? Ох, ти какво правиш там? Ти какво правиш там? Много съм. Зомби. Его е, къде е скачало тъпото гадно нещо, да ти изкара тъла. И топа да не беше вече. Това на нищо не прилича, хора. Ако сега ако мога да се намеря. Ей, баце, разгили. Аз имам да трепа гастове. Гастовици. Много газ пускат. Ауч! Айде, оцели ме, бе! Оцели ме, бе! Айде, оцели ме, бе! Оцели ме, бе! Отворено нещо. Така.
Yes. Ае. Умре ли, бе? Има кварти. Леле. Знаете ли, че вече не спрях да ходя в него направо. Аз отивам на тук. Пак ли те чух? Ти. Те са толкова красоти! Не, тръгвам си. Да не ми щупат недра портала, че става лошо. Не мога да се подбера в един час. Имам запалко меч и Що аз имам? Имам ли запалка? Хайде, давай. Давай. Очаквам най-лошото в недъра, хора. Така, едно мощче. 14 минути нарочно не би дават. Трябва да се регистрирам профила, за да качвам по 15 минути. Над 15. Така че... Не знаете. Това част в него, не знам. Това е. Тез гастойци, тез работи. Не си мислете, че се убиват лесно. То знаете ли колко имаш? Проучих веднъж на Creative и човек да не повярва. Ох. Не знам какво. Бива много упори човек, че е направил такова селце. И то се е постарал даже. Даже. О, зомби! Зомби! Айде, умири. О, я... Не ставаш. Така. Ще изтига това зомби. Го изчистим всичко. Между другото, аз забелязах едно нещо, което не си запомня. Тази. Визър скелет. Има черква. Това то ли? Картоф.
Абе, я да ти вилиджър, бе. Яла. Да те видим ти какво продаваш. Упс. Искаш? Заповядай. Заповядай. Мамка ти, защо обираш картофите, бе? Добре, браво, че го засях. Ти си полезен. Добре. Ела, айде посади. Браво. Е това. Вилиджера. Добре, тук. Прибери се. Да купам. Отиваме да купам. Ела тук да трейдим. Ела, бе. О, ще продаваш. Добре. Нет. Или пак не. Ох. Аре, бе, ела тука. Ей, стига бега. Парт картофика. Ето ти картофи. Ето ти. Оф. Махията с батерия. Голяма работа, че ме изтощена са. Гледайте се. Ела тук. Ела. Дано да ме изобичала. Сега не може още. Да ще видим тез. А, ти си същия. Полусъщия, ди. Стигна го ни! Тази ме преследва. Последваш, аз не съм те харесал. Айде. Тя и на баня. Ох. Зомбита. Какво е това? Всъщност, какво ще направя, малко ще повандалствам. Ако имам блокчета, разбира се, де. Ендър перли стават, айде. Ох. Тук се намира уния камбаниите. Какво се вижда вътре? Не. Естествено, какво да има? Да ме търнем нещо може да изглежда нещо, че е там за друго. Това е чисто целото. С чайца. Да се качим. Там. Yes. Браво на мен. И оттам, ако мога... бахти. Гледайте къде. Браво, бе. Те са се постарали. Браво, бе. Сега ще мога да си изкарам малко емерал. Аз съм крадец. Крадечони. Оберем всички картофи. То всичко ще ми трябва. Това зомби ще бъде застреляно. Дивата. Това ще е за края на епизода. Това стана доста дълъг и... следващия. Чао!